Гони ме на борба, Дай се на моят, дай. Те их снимат, не мога да се гуша сам. Тодоре! Тодоре! Удари спътника от комисията! Опа! Дай съдията! Карл, плика ни, бе! Къде пликаме, целе с телефони, с всичко? Телефона у мене, какви? Ели плик там с неща. Плик. Его другия плик. А другия плик камер в Е, тама на било. Другия околата май. Пушни го! Он цял мач загина, вика за тебе, ти са една прегръдка, ако не дадеш. Ерменков, играй ми. Дойдохте, откарахте се с кина, вие отрицани. Това ще ги наричате. Бати тебе да ричате все комо. Не мога да си играят. Твои ли са? Твои ли са? Еди като не са твои, за твои ги имаш? Какви са бутонките, бе? Какви са такова? А? Ма какво пише? Ма, моите не беха бутони, беха си обувките тия. А? Яо, дай тия релси. Ето да. Дай. Къде са ми работите, бе? Тука, чакай. Някой пред вас да я стесни да взел. Друго имам ли? Ами не знам, друго имате, вие фъргате и бегате. Мисля, че да. Това ми даде. Добре. Мисля, че е време да спра да снимам. Мисля, че да. Това съм, аз разкрих се. Вече се усрахме.